Това е си лева. Зависи. Фенатик също са силни. Фенатик са силни, те са силни. Ами топ 7. Няма мито е. Гарен мит. Кристан, те къде е? Да. Отивай ми две. Няма какво да правиш там. Виж, че са 2 на 2. Не може да ги изгониш. Ако беше отишъл преди тях, тогава е хубаво. Ето, да ми ги правиш. Джинкс. Тава наутка. Аз съм много луда. Що аз нямам? Мана. А той ме сме без на... мана. Верно. Вярно. Това Куперски ли? Не. Не, си дочи пилното мен. Чите го. Бастарди. Хората, знаеш, ако имам... Аз имам 300 гледания на видеоклип. Общо. Общо на един клип. Това е на то, скажи го на... скиновете. Мале колко и точа. Но това също заради минините. Малко. Те ти помагат. Минините Ивана маха ти 5. Опа, бранд. Аз ако бях бренд човек с улта, когато са близо до мене, пускам го и... Махам им го ето. Мините, по колко ми взимат? По 5. Той гарен е танк, човек. Трябва да го правиш танк. И демидж. И двете. Танка къде го пише? Танка къде го пише? То не го пише ли как? То сайта ми за танк. Правиш и това. Брадата. Има една брада за правене. Е тази. После тази. После ето този. Окей. И гарен е фидно. Страшно много. Фидната курва. Мастера надявам се да направи нещо. Може и нищо. Той се фокусира само в гарен. Лошо. Ето къде е? Фокусирал се само в разгарен и тази джинкса. Риван го уби. Риван къвто е много човек. Убивам аз. Той гарен принципно не е замит, ама не става. Каре. Много рядко го играят. Играй с повече ботмис. Топ. Давай нападайте, това нищо не може да направи. Сигурен ли си? Виж ли демиджа, човек? Где ти праскаш и накриеш колко пъти? Не, къде ти беше? Така няма да и даваш да таби, че ще... Ма уби. Мазната циганка. Вчера нали разбрах какво стана? Нали, ти тъмън да центрираш и там дойдоха едни да такова да ме питат дали ще излизам. Да, верно. Нали такова? И какво? И това. Аз си помислих тия за какво идват сега, тук пак да ме обиждат. Защото, нали, те нещо ги бях разсърдил веднъж. И те пак идвам ме търсят. Аз викам, днеска не мога, защото имам гости. В смисъл, че ти си ми на гости. И забравя да им кажеш цялата седмица. Едната от тях ме харесваше. Коя? Аз не ги видях, аз не му обърнах изобщо внимание, човек. Аз обърнах, имаше един висок, той се казваше Давид. Имаше още един. Дето е малко по-голям. Той Иван. Иван, чуля? W е. W. What? То вземе да уби някой. Браво! Много съм велика е. Най-великия. Това сега ще такова. Я ще игра. Снимаш ли? Не, днес ще почина малко. Аз всеки ден като качвам клипове ми омръзва, човек. Това омръзва. Правиш сега, ето този ето. Бразът? Да. Той ти е най-важен. Така, това е. Да, той бранда ми... Иди пред... така, дам да се късваш с носта. Ох. Той това нищо... Ето ставам там вече. Почнах. Всички да духат. Имате тим, който е мъртъв. Тук колко е? Къде е Тристана, човек? Долу е. Как ще е долу, бе? Тя умряла ли това? Не е жива. Не е жива. Мама стара е самичък и малко ма съм нея. Не, аз ще му помогна. Ще каже Гари има скин. Но нали... Да. Той реле, той колко милиона има?
Мастер ще умреш, ти казвам. Аз съм имал много мини на 80 лева. Един път. Га играх с съпорт с Сон. Ето, той направи грешката. Стига прави кил, бе! И може ли, бе? Не, може. Ма, още я сега, не го не. Що? Защото няма да убиеш. Всека някой ще стресне. Тя ще види под кула и ти като идиш под кулата и ще убие. Винаги така става. Върви ти и накрая те убиват като най-мазният циганин. А, така. Ломбо комбо. Ой, 295 на мините. Още че ти идват и други. А мините яко точат, когато си... Нападаше, когато... Айде, вече има. Аз ако бях Бранда, как щях да късвам? Оня султа, знаеш как късвам аз? Пусни си ето, ти си без мана. Ти забравяш да си пускаш атаки. Ти като си без мана, нали си свикнал герой с мана? Ти имаш улт, колко да страх от този мъжетурк? Давай. Нито улт има, нито нищо. Ето. Точно така, ето. Да, той ще ми го къса. Няма нищо, Тимурк! Какво искаш? И на мен така ми само си късна. изгъбиш улт, само. Трябваше го хабах, трябваше... Да си го пазиш. Карай, той бързо се зарежда. Една минута и 50 секунди. Бързо е! Казах. Когато се зарежда кюто, бие с кю. Гарен на урфа, знаеш какъв дестроенето. Много обичам Постоянно Гарен. кюто му се зарежда и бие с кюто и... Много обичам Гарен. Той Гарен е хубав герой, аз съм 4 лева в моя акаунт с него. Аз То е официалният в акаунт. другия... Аз винаги съм бил някакъв много голям лево с Гарен. Защото много обичах преди да го игра този герой. Ама след вече като почнах да играя повече Куин Аш, го забравих. Иначе ще да си го подсъгло може. Къде пише, че снима ли? Долу... Коя страна беше? Няма да, къде е? Тук някъде. Може да си го махна. Да, аз отдей го махна. Аз го слагам, защото да видя дали защо снимам, защото така на път. Ами аз разбирам по фейскама. Ти фейскам ли си пусна? Да. Да те гледат. Колко съм тъп. Ма защо ги нападаш? Ще не може ли? Фокусираш се павра за един човек. Гарен. Майка ти го скака да... Ей! Арай, мастер, кучка. Убих ти. 2-1-2. А песен е готина. Там. Фейдит. Там. Точно така го питал сетен. Не, го прави два пъти. Един път го пашетал. И аз като я. А? И аз като... Като кой? Браво, мастер, и бър. По-добре съм. 4 км. Не да, защото ми късна 2. 3 даже. Ника, има мута и сега. Духой. Сега... Добре, ти псуваш. А знаеш как си го направих в копчетата? Като натисна W и той стреля веднага. Левото копче не го ползвам. Левото копче ми изобщо не го. Знам, ти си направя и това. Кой каста? Ето. Кой каста? Да. Мога да си го правя, нали? Можеш. Мисля, като натисна едно бутонче и джинк се стреля, нали? Не използвам левия бутон. Левия бутон не ми трябва. Ще ми скочи. Как ти скочи, какво ще ти направи? Нали си танки и имаш айтъм вече. Кюй, човек! Ти браш си пълш таките. Аз забравям, че съм без мана винаги. То къде тръгна? Курва. То с клеца ми има Magic Resist. Това нищо не може да ти направи, не използвай го, не използвай го. Няма да го ползвам. Аз ще кажа как го ползваш. Давай на сни, използвай го. Няма смисъл. Като гледа някакъв изрод, научи. Не знам как се играе. Но Бранд. Как го е написал Лад за последните 3 букви с Анд. Баси мазник. Риван, ти не ми бе. Пускай ето. Аз много обичам да бия винаги с Гарен. Много да. Той много късва миняне обаче. Кой може да е, бе? Това е от Team Fortress, нали? Ало? Да.
Да. Не, аз съм си вкъщи. Аз... Ай. Добре. Чао. Кой беше, бе? Една съученичка пита къде е брат. Защото постоянно он е обикалял. Нормален. Мисъл, обикаля такова. Да, че то мастър къде е сега да ми помогне? Долу. На спирката. Аре, убейте го! Ай, сега ако направи този дабл кил тук. Той избе. Аз ако бях Тимо, щях да го убия, човек. Да, така е, нали? Джимта си отива. От сега ти казвам. Ти откъде разбра? Мисля, ще видиш как ще убия. Ти ако пристигнеш преди това. Преди да си чупа тавара. Но аз почти чупих техния. И защо мастера не е при мен? Той ще ме умре, човек. Виж я. Ще умре. Не, но много е бърза. Чек се. Ой, ето. Те кляйте ми името. А, той пак същите ето. Давай. Нямам. W, оле, исках да кажа Казаха кил. Какво правиш ти, бе? Не килваш. Що не може? Не. Тия са някакви нови, ти гледай, използваш си кюто, а ти му правиш да ми за минут. Верно, лесно. Използвай си ето сето. Да ги изтрепиш и трите. Колко приемаш, колко ти е там? Ти го вземаш. Вземеш ли го това там вече се фиднат? И стам танк. И танк, и демидж. Всичко. И двете. Ма добре, че къде отиде този мастер, бе? Авка. Няма го авка. Ма кой тогава? Сега купуваш малко танки айтем. Това? Ето айтем ми е любим на Дариус. Много готин. Ама ако искаш прави това, ако искаш това. То първо ще направя. Кой? Ето. То ти дава повече армор и хилт. 500 хилт, то ти дава мисля 400 хилт. Колко ти даваш това? Мисля, че ти 500 хилт 50 армор. Колко ти дава това други? Но то същото. Да, вземи и двете за армор. Арморът. Да, 100 армор ще го дадеш. Таман. Ето го пак на моя приятел деца ще умре. Колко пъти го убивате? Два пъти го убивате. 1-6-2. Тебе ли беше? Да. Не, нали в началото уби мастера? Вярно. Его мастера, бе, долу. То пак го екскютнах. Пак го Ето го, ако... Те има 6 стиля вече. Използваш ето. Майко. Тук даже улта не ти е нужен. Просто му едно. Бай. Ето. Така, много ма кефи минени, така как умират. Не вземам убият минерите. W, тук да го натиснеш, ти махат по-малък демидж. 4, 8, по 4, по 8 ти махат. Това е начало на близота, щом те отвили. Използва Q-то за спи. Кюто. Да, Q-то може. Ето. Q, бе! Какво е? Q ти дава да побегнеш малко, да ти даде малко. 5 кила направиха, браво да бе, бе. Ти, тая игра ще загубим, бе. И Юли. Ето е Лукс, Джимс. Това е Лукс. Ей, то трябваше да взема. Карай. Това е за армор, бе. На теб не ти трябва толкова армор. Вече съм танк. Да. И демидж. Убия 143 демидж. Джимса ще успее ли да убия според тебе? Дабл кил май. Ще успее да направя тук. Гарен май пак ще умре от мене. Виж го. Гарен май пак ще умре от мене. Главата ли са там? Не, само един. Докато Гарен скача и не знае какво да прави. Пак те точи, ама малко. Да, тя дойде да ми късне сега. Да. Репорт. Репорт. Не, петърте ни да получи. Репорт и само напиша.
Трепорт. Какво пише, човече? Гледай малко колко пише. В нюй се пиши. Тя знае за кой се отнася. Кучка мръсна. Ще пускат ли за кричен? Не Те знам. скоро го пускаха, е? Кога е? Скоро. Пак го бяха пуснали. Абе, се ми е ново и да ни го пуснат, аз пак ще си го взема. Ми ти пука. Първият Tower Destroy от отвъж. О, тази песен е готина. По-странно е такова, да видя клипа как се казва. О, здрасти! Пак искаш да умреш. Гледай! Не честно. Да, там даже. Фокусирай се вече. Гарен. Той ще чуди какво да правим. И аз за малко да убия тая. За малко дабълки. Ма 2 в 1 е трудно. Трябва да вземем този. Този бе. То ли? Да. Остай го, бе. Ще го продам. Не го продай, остай го. Ма този тятън ти е нужен, зато и така да го вземеш. Вземи сега този част от него. Айде, фидно си. Бре, брат, до сега Джинкса нямаше. Джинкса махна ли са, Гарен е мъртъв? 10-4, 1-8-3. И такова ще ми пречи. Да, Джинкс, тук няма спре да направя дайлог, ако се опитам. Сега ако не се докуват, така ще бъде най-лесно. Дайте, стана пак идва да ми късне курвата. Гледай, виж. Сега, този път така ще е късна. Мазник, що късваш, бе? Джинкс, бе! Зарежи на дърта кура. Целото, бе! Не, бе, едно кютори. Тя избягва се. Това е спиде. Аре, бе, Тимо! Педерас! Аре, бе! Майко. Остай, къде отидеш сега? Да намеря. Няма да намериш. Не е тук. Идвам тук да убия Гарен. Дали ще успея да го убия, аз съм на толкова... Ей, сега. Чакай, сега ще убия. Чакай, само да изкочи. Ти къде е? Тъмното. Те са двама. Толкова е бранте стоят. Ако сети да лутне, ще е хубаво. Виж го къде ходи това. Аре, идва е, бе. Аз ако бях на него място в гръбчето, лутвам ви. Да. Кю. Глупост. Още 1000. След това кой е той? Ти те по-точно, Гарен се прави малко по-танки, защото това му е целта да се прави танк. Ули го френ Гарен. Добре ли игра? Да. 7-4-3. Ох, тук, безплатни килчета. Не са безплатни. Безплатни са. Не прави, какво да вече? Дали ще мога? Виж го, не са също какво да прави човек. Бахтите пак. Лесни тук. Не са много лесни. Тъй, че не дей скача. Ето я. Не. Фокусирай се в размастери. Така. Добре, че му удари кил. Как ги голи майна като негъв. Гледайте от... Мърдай, смисъл не дей на място. Е така, на зигзаг правим моята отцели. Защото лук се е много гадна така. Свиши на място, тя ще отцели, нямаше проблем. Браво! Аз скочи, не. Ето. Остоя. Сега виж голяма грешка. Що? Да си използваш улт. Що? Защото нищо не направи. Рай. Кю! Не. Това бах ти бързо. Аз скочи, Още се няма ходиш. Като яму ти има идиот. Стима и там.
какво го уби? Пак ти мангал. Ма неграмотен колко майка си, бат. Ох, тая кола на малко. Коя кола? Тото човек, какъв ти е шанс да нападнете? Те гледай, те умират от миниони. Уникални. Опа, биля. Затова трябваше да си падиш от тук, но все пак се опитва. Умрах. Край. Поле си купил и то. Той е. Добре. Жалко, тази игра ще я загубим. Но кой ти каза? Имаме още шанс. А, не, няма. Не, освен ако ти стане и ги уби. Не. Те нищо не мога да направи. Може, за кога губим тази игра? Fuck noob. Ти, педерас. Fuck noob, ти им педерас. Това малко странно прозвуча. Fuck noob, ти им педерас. Танк съм вече, голям. Какво е? Но па не трябваше толкова странно. Не. То ти му помага! What the fuck? 20 кила? Ти не си къде с мен, бе? Лукс направи 20 кила. What? Ето, виж го за какво си ползвал там. Ай, то направи като го гледам сега, аз няма да гледам. Чакай да скриче, аз не ги вече ще научи. Дека. Не си ги дали просто. Дай си ги. Може да имаме Грейс, имаме Джинкс, имаме Курчус, Рексасайн. Запорът на злеца как да кажа. След това ще играем или още не? Да, аз имам нещо с мен. Аз няма, малко да си кажа, че има днес. Те ми биха. Няма нищо, човек. Днес таки път става.